Този случай е сега поглед към поредната киберизмама, насочена срещу популярна личност у нас. Отново в социалните мрежи. Коя е новата жертва и как може МВР да помогне? Сега ще ни каже Юлиан Стоянов. Здравей, Марина! Новата схема е следната. Хакери крадат профили на звезди, за да пишат и мамят други звезди, без човек отсреща да си има и най-малката представа за какво всъщност става въпрос. Ето какъв е бил неприятният опит на певицата Еми Стамболова. Защо ме излага, че ме обичаш? Наричат я певицата с кадифения глас. Легендарната изпълнителка е на сцената вече 30 години. Никога не е вярвала, че може да бъде цел на хакери. Но в последната седмица Еми Стамболова няма достъп до фейсбук страницата си с стотици хиляди последователи. Събота имах ангажимент, вечерта към 11:30 започнаха да ми звънят колеги предимно, които да ме питат дали съм добре. И аз бях много чудена, че ме питат дали съм добре, докато не ми изпратиха снимка на SMS, който те получават. Хакери пращали тези съобщения в малките часове на нощта с зов за помощ към най-близките приятели на Еми. Качвали и снимки на малката и дъщеря с информация за изпращане на пари по банков път. Притесняваме, защото не много хора са толкова, как да кажа, запознати, могат да реагират. Да не говорим за хора, които са близки. Певицата взела нещата в свои ръце и потърсила помощ от колеги. Не се обърнала към властите. Това е изключително много голяма галимация, обяснения, документация и губене на време. По-лесно е Фейсбук да ти изтри профил и ти просто създадеш нов. Всеки ден средно 7 души стават жертва на хакери в социалните мрежи, казват киберполицаите. Ние сме официална контактна точка на Фейсбук за България. Нашите сигнали се преглеждат с приоритет. Разбира се, подаването на репорти от гражданите за даден фалшив профил, също администраторите на Фейсбук преглеждат тези сигнали. Но всичко било в ръцете на хората на Зукърбърг, казват от МВР. Те решавали кога да върнат откраднал профил и кога да свалят фалшива реклама. В зависимост от това администраторите на Мета каква натовареност имат, случва се в рамките на часове да бъде преустановен един профил. Всеки може да стане хакер. Не се изискват специални умения, за да създадеш фалшив профил. Дигиталните следи в мрежата са малко. Затова да вкараш хакер в затвора не е лесна задача. В световен мащаб има. Но в България не. Ами към настоящия момент, нали, ние не можем да дадем някаква информация дали има лице, което излежава някаква присъда. А с намесата на изкуствения интелект се получава перфектната буря. Еми Стамболова е виждала как нейния образ и глас продават биткоини и лекарства. Относно килограми предимно. Те и друго няма с мене с какво да ме свържат. Само че аз не виждам как биха направили реклама фалшива, пресови, че аз не мърдам от тези килограми. Трябва да ме измучат някакси. Технологията, изкуствен интелект дава възможност, разбира се, сглобяването на различни фрази. Фрази могат да бъдат използвани в изкуствен интелект и да бъде конструирано цяло изречение. Коя е най-голямата сума пари, която вие сте виждали на жертва да дава? Обикновен потребител е давал между 100 и 300 хиляди лева. Аз толкова неща научавам за себе си от социалните мрежи. Толкова знам къде ще съм след 5 или 10 минути или къде ще съм на другия ден. Чак на мене ми е страшно. Не знам на къде вървят нещата. Мисля, че трябва по някакъв начин, ако има да се ограничи, специално пък за по-малото поколение, ако има някакъв начин да се ограничи възрастовата граница, с която да се позволяват. За събуди се Юлиан Стоянов.